Става дума за Петко и Яна. Разбира се, много интересни теми засягат те, както за компромисите във връзката, за които сме говорили много, за начин, по който една двойка прекарва заедно свободното си време. Това даже е по-важно, отколкото да спиш в едно легло. Ще ме чукаш ти на вратата вечер да се топля, да? Боже, зад вратата е... Да. Я да видим. Вие сте едно от най-известните, красиви и обичани семейства. Как успявате да поддържате любовта си? Вече 10 години сме женени и може би с това, че сме се намерили един друг и не е нужно да изисква някакви старания да си поддържим любовта. Тя си идва естествено. Натурално се получава. Да. Как се справяте с конфликтите помежду си? Прощавате ли си лесно? Всеки прави компромис за момента и после си изясняваме нещата, но няма някакви притеснителни неща, така че. Ние бързо палиме, бързо ни минава. Специално аз. Тя доста се научи. Доста се шегуваме един с друг, така че много често конфликтите минават под формата на шега. Много пъти под формата на шега си казваш това, което искаш да си го кажеш, като забележка. Пък другия вече да си прави извод. Дали е сериозно, дали е на шега. Да, да, да. Добре, че шегата да си кажем истина. Да. Точно, точно. Имате ли общо хоби и как се забавлявате заедно? Ми забавляваме се по всякакъв начин. Децата много обичат да играем заедно на столни игри. Много обичат да се борят. Това е всеки дневно, като си дойдат задължително. И обичаме много да се разхождаме заедно. Винаги си организираме някакви разходки, ако имаме свободен ден. Филми обичаме да гледаме заедно. С децата хода на плуване, хода да карам АТВ-та, УТВ-та. Опитвам се да им вкарам типично мъжкото. Не знам, някой път може би прекалявам, защото последния път до ми вика, тате, не минавай от тук. Викам, няма, не минавай. И той и душичка затвори си очите, една се взела отдолу, прородра. Викам, не дей, ще издържиш. После си викам, леле, какъв съм терорист, дано да не ме съди, като стане голям. Да. Но опитваме се да им проповядваме някакви мъжки неща. Петко, ти наскоро отпразнува 50 годишнината си. На какво те научи живота и какво си пожелаваш за следващите 50 години? Дай Боже да сме здрави. Научил ме е да оцелявам. Имал съм много трудни моменти, много тежки моменти, няколко пъти съм падал. Извода от всичко това е човек да не се отказва. И при мен специално всичко се е получавало по трудния начин, като изключиме момента, в който дойде Яна, там нещата се получиха. Пак, нали, имаше 1-2 месеца мъчение, но се получиха по-бързичко. Яна е страхотна майка, много добра домакиня, изглежда страхотно. Къде е слабата черта на Яна? Левия профил. Там е слаба. Вика, снимай го отляво, защото там съм слаба. Слаба черта за сега няма. Аз ако имаше слаба черта, да съм я сменил. Да, всеки път си я хваля, дано да не хване уроки. Да ни е жива и здрава, и децата много я обичат, и аз много я обичам, и като майка, и като човек, и като жена. Страхотно. Това цялото нещо се получава от любовта, когато обичаш силно някой, с огромно сърце ги правиш тия неща. С удоволствие. Говори за децата. Наближават празници, имате ли си някакви традиции покрай тях и как ще ги отпразнувате? И на бъдни вечер се събираме вкъщи и готвим традиционни неща, много обичаме, един от любимите ни празници е. Естествено очакваме с нетърпение подаръците децата да отворят. Почват вече да питат колко дни остава, така че се вълнуват много. Те очакват подаръците, за съжаление всеки път аз оставам без подарък. За мен най-големия подарък е, когато ги виждам, че те са щастливи. И мисля, че много хора са така. Важното е, като отворят децата подаръците, да видиш усмивката и да видиш, че са щастливи. Сега, ясно е, че една връзка без компромиси не може. Много пъти сме го коментирали, да не го повтаряме пак. Но аз мисля, че един от критериите за здравата връзка наистина е двама души да имат общи преживявания, да им е интересно да бъдат заедно и да правят нещо заедно. Защото също така сме повтаряли, че когато между двама души няма комуникация, няма тема, няма какво да говорят, това е проблем. Но когато и на двамата в един момент абсолютно им писна да бъдат заедно и всеки тръгне на някъде и просто е супер изключение да отидат някъде на изложба, на концерт, с приятели, да направят нещо необичайно, това означава, че пукнатината във връзката е сериозна и дълбока. Поне за мен това е много, много показателно.
Ама да може и да си мълчите и да ви е комфортно и да не, и да не изпитваш огромен глад, че трябва да кажа нещо, аз го нямам. Това със сила има някаква ситуация, половин час всеки си прави нещо, никога не ми е хрумвало, че има някакъв проблем. Предишни отношения, една минута мълчание, вече знам, че... Ама има за какво да говорите, нали? Това е важно. За моите аз също много обичам този израз. С когото ми е приятно да си мълча, наистина много го обичам този израз. Защото по някой път думите... Така не, майде, стига с това мълчание. Хората трябва да обществуват. Ти за секс говориш. Не, Жоре, говоря, че е много хубаво да ти е уютно с някой, дори да си мълчите. Да знаеш, че той е там, примерно, в другата стая, не в другата къща, Юли, спокойно. На мен е, когато се мълчи, на мен е напрегнато. Аз искам да си кажа, защо мълчиш, защо мълчиш? Мецни нещо, да кажи нещо, да какво мълчиш цялото, да кажеш ти. Ти чуваш ли ме? Слушаш ли ме? Защо не ми отговариш на тук? Мале, ако моя мъж 24-7 мели в нас, аз със сигурност няма да издържа. Няма такъв мъж. Все пак затова жените имате тия предимства. Ето качествата, които притежавате повече от нас. Вие може да говорите много дълго време. Ма толкова е смислено. Вие като гледате някой филм вкъщи, не спирате да говорите. Така ли? Чакай, сега като гледаме филм, Абе, даре да прави разграничения между дейностите. Ама аз съм сигурен, че вие филм, добре, хубаво, сте прибрали сте се вкъщи, там свършили сте някакви работи и остава някаква част от деня. И хубаво, не гледате филм, седите така и примерно... Това не е. Аз не мълча. Ама то това е идеята, да върват там новините по телевизията. И ние да мълчим. И гледате си новините, любовете си на присъствието на другия, глушнали сте се. Коментирам аз. А я освен говоренето и мълчането, тук стана въпрос за традициите и че заедно приготвят някакви неща. Обичате ли да правите... Е, сега те празници са вълшебни просто. Обичате ли заедно, Криси, не искам да погледна към... Да, не ме гледай мен, не гледай бейт. Но обичате ли заедно да си изготвите нещо, да си украсите къщата? Не! Еми, то какво е, то не останаха хора за гледа. Аз подреждам, добре да е, лад, тук да ми помогнеш с украсът. Той веднага става и идва, обаче така да има някакъв ентусиазъм, заедно нещо направим. Ама да пътувате заедно... Да не, бе, говоря за такива... Да, домакински не. Заедно, празниците. Заедно разплитаме лампичките, които са ни 5-6 часа на ден. Всяка година ги правиш на топло и другата на 5-6 часа си говорите, разплитате като в Игри на волята изпитание. Това е това правя. Естествено, украсяването на хата с джуджето. Това е най-якото, което може да се случи. Джуджето наричам дъщеря си понякога. Разбрахме. С нея това е най-готиното и традицията повелява тя да сложи звездичката. Тя да е Роби Уилямс. Ти от потълхата или ти предвидливо дядо Коля да ги носи в последния момент? Дядо Коля да ги носи като заспи на самата бъдни вечер. Иначе забрави. Аз пък редовно правихме с моите момчета, докато бяха малки. Аз им виках, хайде сега отиваме на големия град и почваме, айде мъжки игри, почваме да се борим. И към, давай сега, давай, мъжки игри. И спомням, че Гого, нали, чу мъжки игри, вика, айде, тати, ги мишки, което значи мъжки игри. Дай ги мишки, тати. Да. И се бориме, пухтиме, викам, бутай моето момче, той вика, бута така. Много са хубави тия мъжки игри, тия. В това вид. Сега АТВ-то и това е нещо друго вече. И вълнение много ще е хубава и среща на Албена и Илиян в Хвърчащите хора, защото ще ни срещнат с Карина и нейното семейство, които са направили нещо много готино. Парк за щастливи елхички. Това е между блоковете в Павлово, откъдето може да си купите жива елхичка, може да си наемете такава, може след това да си върнете елхичката, която сте взели и те да се грижат за нея до следващата година. Още това е, на мен ми стори много хубава инициатива. Гледайте. Взимате си жива, украсявате си, минава Коледа, връщате обратно, не изхвърляте някъде. Мега як. Наистина много хубаво. Освен това, нещо и наживо ще се случи в студиото. С Костадин ще ни срещнат, един от малкото останали майстори, които правят тези любими от детството ни стъклени играчки. И ще направят наживо такава топка в студиото. Е, супер. Добре. Супер. Да. Сигурно тази играчка ще ни напомнят за всеки за детството. Ма Кристи, наистина много говориш. Аз не мога да живея с теб.